аз съм Илян и това е The Boss. Искам само да ви кажем за на 31.05.2016 от 4 часа след обяд пред община Правец ще има фен среща. Град Правец, забравя да кажеш. Град Правец, който иска да заповяда, да ни види. Та, ние ще бъдем аз, Рашев и The Game България. Там един паляк се разхожда. Така. Искаме да ви кажем, че следващия клип ще бъде с колело, ще караме колелета. Да. И сега няма да казваме чао, а сега ще кажа само нещо. Аз. Не искам да си мислите, че ние трупаме абонати, защото сме някакви хазартни, да не кам какви, че ние само си трупаме абонатите и искаме пари. Ние сме хора и си правим YouTube канал за кеф. Да, това ще бъде всичко от мен. Аз бях The Boss, тук беше Илян Рашев и чао.